Ръкава да заключвам. Аз заключвам, а това по вашите. Хайде, да, аз като ме чук не спирам, не. Видиш това. Аз сега не така да го заключите. Ай, че няма как аз заключа. Ти играй, гледам сега, няма така много кръст ме натиска. Ама аз върта ти заключвам. Няма да говори. Няма Ти на моменти почваш да ме таковаш. да говориш ти Няма души такива при нас, няма човек. Ти ме бутеш, давай после продължавай. Мога да продължавам ти. Те да съм ти погледна. Като видиш, ти има някакъв ключ, ти спирам. И точка. И тя ключовете Ти си. брой не ме дърпа, сега падаш, ходиш, те на някакви влявите, а тук се борят от тука. Няма, Аз стани помогна това, ти го дам дадеш прилатка. Аз не спомни, бе. Давай да ти да напишам, обръщаш. Чакай, аз като съм напълна два пъти, така ли? На кръстите е добре, а нямаш проблем. Кръст пръст нямаш проблем. Мама, ето къде да напълна два пъти. Не забравяш се, не тренираш и долу. И сега следващия път. Чужно точно. Ти добре да сега да има мама. После паси да си да. Иди ми. Иди близко. Е това? Ай си го помоли. Това е за раменото. Ама, това е по-дълго. ама ти, как да го завърта? Беше малко, не е на правото. Ама не, аз се завъртам. Ама дълги ръцете дълъг. Аз докато легна ти краката още ще се боли. Не мога да завърта. Докато ще съм се много мамачка. Валя си много мамачка. Ай, няма се ще, бе. Ти пък. Аз контрол отивам. Отивам контрол. Ето това пак къде е точка, Къде съм се хванал. Аз го направя. Хватката е стена, паднете като дойше тук. Китигата. Направя с хватката превърта, да се направя хватката на точка. Обаче да му контролираш, това не е тигати. Или ти като... По принцип така, ама... Ти се накарат. Не се качваш още да тигат пак. Не че моите ми не отдадат. Те да види си го. Ще бъде ти го праши бегат. Пак каза някой на това. Сега продължаваме. Не, гледаме изпукането. Да ме отдудне. Кода? Изпука ми глеза, нещо не има заболе. Ама с кости тук. Стига.